етимологията на българските думи има скрито значение, ще направим анализ на 4 думи – вдъхновение и задължение, уморен и почивка. Когато действията ни са водени от вдъхновение, в дух нов сме ние. Черпим енергия от Вселената, Бог, източника или вакуума. Може да го наречем както си искаме. Това си е чиста, нерафинирана енергия, спускаща се директно към седма чакра, даваща ни безграничен потенциал. Обратното на това е задължението. То ни държи пленени в материалната реалност или първа чакра. За дълг ни е енергията. Задълженията са неща, които правим без страст и вълнение. Като се затрупваме с задължения, които са самоналожени или социално програмирани, спираме потока на духовна енергия и ставаме уморени. У-мор-ен. В смъртта на енергията. За да се възстановим от умората ни трябва почивка. Повече чи в ка. Колкото повече вдъхновяващи неща правим, толкова повече енергия ще получаваме. Така синхроничността ни води и не срещаме съпротивление.